Инструкция за работа с UL CT3 Anita-IM. Система за продължително наблюдение на глюкозата. Стъпка 1. Подготовка. Поставете трансмитера в зарядната станция. Наблюдавайте статуса на индикатора за зареждане. Мигащият индикатор означава, че устройството се зарежда. Постоянната синя светлина означава, че батерията е напълно заредена. След като зареждането е напълно завършено, извадете трансмитера и се подгответе да го поставите. Сега трансмитерът е в активен Bluetooth режим. Стъпка 2. Изтеглете приложението и свържете трансмитера. Сканирайте QR кода от опаковката на продукта с телефона си. Изтеглете и инсталирайте приложението UL Anytime. Влезте в апликацията и се регистрирайте, като попълните личните си данни. Активирайте Bluetooth функцията на телефона и не я изключвайте през целия период от време на носене на трансмитера. На екрана на приложението се показва номера на трансмитера. Уверете се, че номерът съвпада с номера на използвания трансмитер. Кликнете, за да потвърдите свързването. Сканирайте QR кода от опаковката на сензора с помощта на приложението или въведете ръчно номера под QR кода. Въведете информацията за сензора. Когато се появи едночасовото отброяване за първоначална инициализация, означава, че свързването е успешно. Уверете се, че трансмитера е напълно зареден. Стъпка 3. Изберете и почистете частта от тялото, където ще поставите устройството. При избора на част от тялото, избягвайте белези, мускулна тъкан и кожни области с рани или възпаления. При носене на ръката, потребителят може да избере мястото странично или в задната част на ръката, под рамото, където има повече мазнини. Ако потребителят е сравнително слаб или има развита мускулатура на ръцете, може да избере да носи трансмитера на корема си. Когато поставяте трансмитера, избягвайте зоните около ребрата, колана и областта в радиус от 5 см около пъпа. След като изберете на коя част от тялото ще носите трансмитера, почистете кожата в тази област с памучен тампон, напоен с алкохол, за да дезинфекцирате и почистите мястото, така че замасяването да не повлияе на залепването на сензора. След дезинфекция и пълното изсъхване на алкохола сте готови за поставяне на сензора. Стъпка 4. Поставяне на сензора. Сензорът е стерилен консуматив за еднократна употреба. След отваряне на стерилната опаковка на сензора, поставянето трябва да бъде извършено незабавно, за да се избегне замърсяване от околната среда. Преди употреба се уверете, че опаковката е в добро състояние и че срокът на годност не е изтекал. Отворете стерилната опаковка, хванете оранжевата част в средата на защитното фолио и го издърпайте, за да го отстраните от сензора. Докато сте отпуснати, поставете сензора върху почистената кожа. Натиснете апликатора с сензора, така че адхезивната лента да се залепи здраво за кожата. С плъзгане отворете заключващия механизъм на апликатора, след което натиснете едновременно сивите бутони от двете му страни. Щракването означава, че поставянето е успешно завършено. Внимателно отстранете апликатора от поставения върху кожата сензор. Стъпка 5. Поставяне на трансмитера. Наклонете трансмитера в слота на сензора и го приплъзнете, докато не се чуе щракване. Уверете се, че е заключен, като го завъртите леко в обратна посока. Ако не се откача, това означава, че е добре поставен. Поставянето на UL Anytime е готово. Не сваляйте устройството по свое желание в периода на носенето му. По време на носенето, внимавайте за случайно закачане на устройството в дрехи и други предмети, както и избягвайте силен натиск. След 1 час, инициализацията на сензора е напълно завършена. Приложението UL Anytime автоматично започва да показва стойностите и да извършва мониторинг на кръвната захар. Стъпка 6. Край на експлоатацията. След периода на използване, трансмитерът и сензорът трябва да бъдат отстранени заедно, с бавно отлепване на лепенката от кожата. Трансмитера може да се използва многократно. След като се отлепи сензора, трансмитера трябва внимателно да се отдели. Натиснете внимателно фиксиращият механизъм отстрани на сензора и след това плъзнете трансмитера, за да го отделите от него. Поставете трансмитера в зарядната станция за последваща употреба.